Национален парк Централен Балкан е една от най-ценните и най-големи европейски защитени територии. Създадена е през 1991 година, за да съхрани в полза на обществото неповторимата природа на Средна Стара планина и свързаните с нея традиции и поминък. На територията на парка има 9 резервата. Територии с най-висока степен на защита, с незасегната природа, поставени при строг режим на опазване поради научната им стойност и първично състояние на природата. Царичина е третият по големина резерват в Национален парк Централен Балкан. Обявен е за резерват в далечната 1949 година. Името му дава огнено-червено омайниче, което местните хора наричат Царичина. Резерватът се разгръща на площ малко над 3400 хектара в Тетевенския дял на Средна Стара планина, по северните склонове на връх Вежен и басейните на реките Заводна и Стара Рибарица, в землището на село Рибарица. Създаден е, за да опази уникалното находище на Бяла Мура, единственото в Стара планина. В пределите на Царичина се опазват още ценни гори от бук, ела, смърч, рядката фауна на Веженския дял на Стара планина, скални местообитания и характерни растителни видове. От тук извират две по-големи реки с постоянно годишно ниво – Заводна и Стара Рибарица, главни притоци на река Беливит. Трудно достъпните хребети на резервата, пресечени от стръмни долини на реки, гарантират оцеляването на повече от 600 вида растения, от които 23 се считат застрашени от изчезване и са вписани в Червената книга на България. Резерватът попада в планинския пояс на бука и иглолистните видове. Под връх Вежен е най-източното и най-северното компактно находище на Бяла Мура на Балканския полуостров. Видът е балкански ендемит, остатък от времената на последния ледников период. Намиращите се на територията на резервата находища от Бяла Мура очертават северната граница на ареала на разпространение на този вид, който проявява силно експанзивен характер в завладяването на нови терени. По-голямата част на резервата е покрита от гори, като най-широко са разпространени буковите. Основните дървесни видове, които придават облика на резервата, са бука, смърча, бяла мура, ела и сибирска хвойна. Освен чисто букови съобщества, се срещат и смесени буково-елови, буково-смърчови и по-рядко буково-яворови. В пояса на субалпийското редколесие преобладават храстови и полухрастови формации. Древните гори внушават страхопочитание с огромните си дървета, с контраста между младите фиданки и могъщите стволове с дълбоко набраздена кора. В бите на българите на старото дърво се оказва голяма почит. Народната вяра забранява то да се сече, защото носи нещастие. Запазени са спомени за времена, когато хората са се венчавали под големи дъбови и букови дървета. Старите дървета, повалените стъбла и клони имат ключова роля в поддържането на здравословното състояние на гората. Падналата дървесина осигурява влага и хранителни вещества. Старата гора е дом за земни и водни животни, които живеят, хранят се или гнездят в дупките на умиращи дървета. Те са изключително важни за укрепването на склоновете и предотвратяват почвената ерозия при обилни валежи. Старите гори са важни за някои видове застрашени от изчезване птици и насекоми. В течение на годините се формират високопланинските ливади и пасища. От далечни времена те предлагат паша за овцете и кравите на балканджии, тракийци и каракачани.
Безлесната зона заема близо половината парк Царичина и е част от уникалния пейзаж на Средна Стара планина. Ливадите и пасищата са изпъстрени с черна и червена боровинка, хвойна и различни тревисти растения. В резервата не е позволено събирането на гъби, горски плодове, билки, брането на цветя, безпокоенето на дивите животни, а придвижването следва да бъде задължително по маркираните пътеки. В резерват Царичина изконен господар е кафявата мечка. Тук живеят още различни животни – вълкът, дивата свиня, благородния елен, сърна, златка, заек, язовец и дива котка. Хидроложката мрежа на Царичина е добре развита. Цялата площ на резервата е разрязана от стръмни и дълбоки дерета. Тук е царството на земноводните, представено от различни видове жаби, гущери и змии, представени от голяма водна жаба, планинска жаба, дългокрака горска жаба, жабата дървесница, дъждовник, живороден гущер, жълтоуха водна змия и медянка. При повече предпазливост в буйните потоци можете да зърнете палавите видри, а в гората – тайнствения саламандър и отровната усойница. Царичина е убежище за 15 вида земноводни. В традиционната българска митология те се свързват с магическото измолване на дъжд, с късмета или добрата реколта. Изключително разнообразно е царството на пернатите в резервата. Национален парк Централен Балкан е дом за много видове дневни грабливи птици, много от които се срещат на територията на Царичина. Сред тях са загадъчните горски обитатели врабчовата кукумявка, сокерицата и бухала, горска улулица, дрозд, чинка и други. В небето над Царичина често кръжат царски и скален орел. В района на хижа Вежен, по склоновете на едноименния връх, е разположено единственото в Стара планина естествено находище на бяла мура. Отделни видове стигат до 40 метра височина. Бялата мура е включена в Червената книга на България и в световния списък на застрашените видове. Обособени и маркирани пътеки водят от хижа Вежен по живописни маршрути до други интересни и гостоприемни места, като хижа Бенковски, хижа Ехо и град Клисура. Екопътеката Царичина предлага посещение на 150 годишни букови гори, наблюдения на птици, растения, гледки към резерват Царичина. Оттам край река Заводна, трасето върви успоредно с границата на резервата и достига до местността Слънчето, слънчева поляна с място за отдих и погледна площадка. От тук се достига до връх Голяма Шаля. Това е най-високото място от маршрута на екопътеката. От него се разкриват широка изумителна кръгова панорама от Козя стена до Косица към върховете Вежен, Ушите, Василев. Вижда се село Рибарица по долината на Бели вид, Тетевенските скали. От върха екопътеката се спуска през тревиста пътека, преминава през Букова гора и не след дълго излиза на Лилова поляна, където се включва в изходния маршрут. На изток маркирана пътека продължава към хижа Ехо. Живописният маршрут минава под връх Вежен, най-високата точка в резерват Царичина, с внушителните си 2198 метра надморска височина. Често е забулен в мъгли. Историята разказва, че името му произлиза от старобългарската дума «вензати», значещо «свързвам,
връзвам, тъй като на Вежен се свързват като орографски възел отделните странични разклонения на планината. Билото очертава границата на резерват Царичина. Като продължава през превала Железни врата към хижа Ехо. Неописуеми панорами се разкриват от съседния връх Юмрука, откъдето в ясен ден се вижда връх Ботев, както и панорами към съседния връх Вежен. Резерват Царичина е изключителна съкровищница на природата и ревниво пази уникални находища от бяла мура и древни букови гори. Суровата красота на резервата оставя притихнал пред величието и непреходната сила на природата всеки посетител, дръзнал да се докосне до тази част от Стара планина.